Здравейте на всички, приятели! Аз обичам водата и най-вече на водата. Убедена съм, че всички, които сме тук, сме избрали това прекрасно място, столично, може би най-вълшебното място в града, по един основен повод – водата. Наистина я обичате, нали? И аз я обичам. 10 дена ние се опитахме да накараме софиянци и гости на София поне за миг, ако не за 10 минути, за половин час или пък за няколко дни да мислят за вода. Да разбират, че тя може да бъде безкрайно различна, може да бъде погледната от различни гледни точки. Не само с окото на фотографа, не само с окото на зрителя, но и с окото на архитекта Боби Борисов, който създаде тази прекрасна арт-инсталация, в която дори такива елементарни неща от бита, които ние всеки ден използваме като тубите за вода, и тези ПВЦ тръби, които никой не вижда, но всъщност без тях в къщи нямаше да имаме вода. Ние се опитахме да ги вкараме в система, в която тази система да заживее като изкуство. В допълнение на това, всяка вечер, тук виждам хора, които действително бяха с нас, всяка вечер ние прожектирахме няколко много интересни филми за водата, които всъщност показват последните изследвания в световен мащаб. И действително аз съм убедена, че поне няколко човека успяха за няколко дни, за продължение на тези 10 дни, да преобърнат представите си за това, що е това вода. Че ние не просто я ползваме, ние не просто се мием сутрин с нея, не просто пием, когато сме жадни, а тя просто е нашият живот. Нищо повече, нищо повече, нищо по-малко. Водата е нашият живот. Светът няма как да се промени. Ние не можем да променим света, но ние можем да променим себе си. Можем да променим гледната си точка към това, което е около нас. И ето защо ние от Сдружение Аз обичам водата най-много точки според журито, най-добрата фотография в водата и градът печели снимката Дъжд, море, улица, която получава Леонид Покрас. Ще връчи Невена Прематарова от Българското национално радио. Добър вечер, скъпи приятели! Ако ми позволите само няколко думи. Изключително сложна беше задачата на журито. Поздравления за организаторите за този прекрасен фотоконкурс и за тази мисия на конкурса. И поздравления, разбира се, за победителя в тази категория. Честито! Еко възглавница от сено получавате. Не случайно. Бил сено. И подаръци от Аз обичам водата. Честито! Обичам водата.
Фотографията, която спечели всъщност, според мое лично мнение, е най-забавната фотография. А в целия конкурс и в цялата фотоизложба хората просто заставаха пред нея и се смееха искрено. Щастие просто бликаше на лицето им. Това е Ваканция на Стоян Илиев. Едно детенце, което гони воловете в морето. Невероятен кадър, съвършен кадър просто. Ще я връчи Анелия Пейчева от Електролукс България. Добър вечер! Много се радвам, че и Електролукс Груп се присъединява към тази хубава инициатива. Ние от много години работим за опазване на околната среда, да пестим водата. Радвам се, че имаме възможност да връчим и нашата специална награда. Благодаря ви! Също и подаръците от Аз обичам водата. Много голям, да. Честито, наистина, да. Една от най-интересните и за мен така случайен, изключително късметлийски кадър на Мария Балабанова, Born to be Free. Предполагам, всички се сещате за това момиченце, която водата е образувала формата на неговата коса. Ще я връчи Ева Борисова, която е от архитектурно студио Борисов и Борисов. Аз много се радвам. Само така. Подаръкът е всъщност Кана Брита за по-чиста и най-чиста вода в къщи. Честито наистина. Капка вода, капка живот на Борис Губов. Наградата ще връчи Ани Съргавакян, представител на БАБ. Много ми е приятно. Изключително фотография. Честито. Наградата е Кана Брита и подаръци от Аз обичам водата. Честито.